Добър вечер на всички. Днес реших малко да се включа, тъй като гледах новините и направиха впечатление някои така избирателно подбрани новини от, да кажем, Народното събрание. За много бързата спойка на управляващите и бързата реакция да се вкара закона, не закона, ами да се отмени забраната за внос на жито и рапица и какво беше, слънчоглед от Украина. Тъй като България губила много пари. Много бързо, извънредно го вкараха в заседанието като точка от дневния ред. Веднага се отрази в новините, но почти, не знам, аз сменях 3-4 канала новини, не можах да видя основното, което става днеска в парламент. Отхвърлянето на облегчаването за референдумите. Имаше законопроект, имаше внесен, който с лека ръка го отхвърлиха. Не знам какви са тия работи, какво не искате. Значи 400 000 имаше подписа. Вие бяхте длъжни, господа управляващи, да го пустите, не да го спирате. Вие можеше само да го предвижите да се осъществи този референдум. Вие го спряхте. Имаше и на референдум бяха събрани подписи за Белене и там не става нищо. Сега има събрани горе-долу около 210 000 или колко са подписите за джендърите, за джендър идеологията в училищата. Не знам, внесено е в деловодството на Народното събрание. Не знам кога ще започне да се гледа и въобще дали ще стигне до някъде. Как сте се тръгнали, всичките така се прегърнахте, станахте една спойка. Супер сте, бе. Може да си изберете си. Сега ще ми правите и промени в Конституцията. А кои сте вие, бе? Вие се взехте за много велики, бе. Сули-пули и хараламби. Няма си мислите, че сте над народа, бе. Ще ми излиза ония брадатия козел и ще ми вика хората били подведени. Не трябва да допускаме да са подвеждани. Извинявайте, ама ние не сме прости. Да, много прости останаха. Защото така направихте еродираните и компетентни да избягат в чужбина. Вярно, че останаха много прости тук. Обаче ние не сме от тях. И няма да лежите на тази страна. Какво си мислите? Че може да си правите каквото си искате. Народа да не го пита, защото някой щял да го подведе. Не ви е срам. Ще се върне всичко, което правите, няма да ви бъде простено, да знаете. Само това ще ви кажа. На хората взе да им омръзва. Ще гледаме. Хубаво, имало заседнал кораб някъде си. Хубаво, имало заседнал кораб. Мен какво ме интересува този кораб? Детската болница къде е? Кога ще направите тази детска болница? Кога ще има медицински вертолети? Кога? Процедури. Тропваш по масата и казваш, купувам вертолети и край. Никой няма да те съди. Народа няма да ви съди. Явно не сте за това място там. Само лапат и ти взимат и заплатите. Как няма да дойде един свястен, бе? Не вече ми взе, не така, ние сега бързаме, да може да няма инфлация. Тя инфлацията свърши, бе. Всичко се успокои. Сега ли се сетихте? Имало отпуснати средства. Дай да видим, къде са отишли? Милиарди. Къде са отишли? Кой ги прибира? Някой за да отпусне, трябва да дръпне комисионната, че тогава да ти отпусне на тебе помощите там на европейски. Промени в Конституцията ще ми правите. Ей!
Големи сте конституционалисти, бе. Ей! Заедно с ДПС-то сте страшна работа. Супер сглобка. Ще направите нещо. Ма то ще се види. То ще се види на следващите избори. Айде лека вечер. Да ни се дразна и аз много.